Всеки родител мечтае за светло бъдеще за своето дете. В Деца предприемачи ние правим тези мечти реалност. Чрез нашата образователна програма децата не само учат за науката и технологиите. Те прилагат тези знания, за да решават истински проблеми и развиват иновативни решения. Обучаваме нашето следващо поколение лидери не само да питат защо, а и да отговарят на въпроса как. Всяко дете разполага с уменията нужни за успех в бъдеще, където креативността и иновацията водят напред. От бизнес стратегиите до финансовата грамотност нашите ученици се учат да мислят като истински предприемачи, развивайки важни за живота умения, които се използват всеки ден. Видях огромна промяна в моя син. Той е много по-уверен и възприема предизвикателствата като възможности вече. Това са част от коментарите на родителите. Обичам деца предприемачи, защото ми позволява да бъда по-креативен и уча докато играя. Това пък са някои от коментарите на децата. Запишете вашето дете в Деца предприемачи и го подгответе за успех не само в училище, но и в живота. Използвайте линка по-долу и се присъединете към нашата общност. Очакваме ви!